заобикалящо осветление, светодиоди по краищата на екрана. Тези думи звучат странно и неразбираемо за повечето хора, но изведнъж придобиват смисъл и се въплъщават с технологията Ambilight. Преди няколко дни беше първият ми сблъсък с светодиодната система на Philips и мога спокойно да кажа, че е най-готината функция в телевизор, която някога съм виждал. Гледането на всякакво съдържание, от филми до музикални клипове, се превръща в едно по-специално преживяване. Технологията позволява множество настройки, които да персонализират изживяването. За мен лично, колкото по-плавно се движат цветовете, толкова по-приятно за окото. Затова я предпочитам функцията Relax. За целите на видеото, обаче съм избрал стандартна конфигурация. Ambilight подобрява значително комфорта при гледане на тъмно, чрез редуциране на контраста между яркия екран и заобикалящата го среда. По този начин се създава илюзията, че картината излиза от екрана и плавно прелива в околното пространство. Като заключителни думи за модела на Philips 49PUS6482, мога да кажа, че се справи с всички предизвикателства, на които го подложих. Изключително красив телевизор с страхотна картина и звук. Софтуерът е мощен и лесен за ползване, а възможността за кастване от компютъра е невероятно удобна. Ambilight преживяването пък е финалният детайл, който прави телевизора наистина изключителен.